И какво става, хора? Това видео ще правя трикове единствено от ето този дроп. Това видео ще е най-вероятно доста кратко, защото просто е така ще го направя за чила. Някакво да правя, в момента е към 10. Ето тук навънка на някакъв шел до гара подуене. И ето ми го скутера и сега ще правя някакви чил трикове от този дроп. И да, направо започвам с видеото. Това беше най-скетчи хирайна, дето съм стъпвал някога. Бурви се по принцип, защото стъпих го като цяло и е така беше. Стъпих го така и само е така ми се допря предна част на кръка. И да, сега ще стъпа още някакви трикове. Не знам колко хубаво ще е снимано това видео, понеже е доста тъмно. И има някакви лампи. И от това лого доста свети. Като цяло все пак съм на бензиностанция, тук си е доста светло и... Та хора, като цяло това ще е от днеска и това вероятно ще го кача в четвъртък, така че абонирайте се за канала, лайки, да, чао!